Място за създатели на съдържание в София. Не ще да се срещаш с други създатели на съдържание, влогари, да обсъждате идеи, да обменяте опит, да снимате. Това видео ти показваме едно ново място в София, където можеш да го направиш. Представяме ти гости, къща на 4 етажа с голям двор. Да използваш къщата за срещи с съмишленици. Особено е перфектно, ако сте група създатели на съдържание и нямате къде да се срещате. Кухнята е на разположение за използване и също за снимачна площадка. Има трапезария, както и няколко други пространства, подходящи както за снимане, така и просто за разговори, дискусии и раждане на нови идеи. През делничните дни имаме ексклюзивна оферта на цената на 1 час, който по принцип е 18 лева. Получавате цели 4 часа, в които може да ползвате цялото пространство. Това включва и вкусен кетеринг през цялото време, както и кафе и чай. Времето го позволява, двора също може да бъде използван, било то за йога или различни фитнес предизвикателства. Капацитета на къщата е 30 души. Освен това, за първите 20 души, които решат да се включат, ще направим ексклюзивен подарък и за 8 часа ще могат да използват къщата срещу цена от 18 лева на човек с включен кетеринг. За повече информация посетете уебсайта ни и запазете онлайн.